че няма книга за контролната дейност. А има ли книга за заповедите на директора? Да. Добре. Ще ми представите ли книгата за заповедите на директора? Вижте каква туша е. Забележа от нас. Ръководство. Хора, знаете защо сме тук? Това не е работа. Това е между другото. Ти каква контролна дейност си осъществявал на учителите? Не сме тук. Аз на тебе ти го казвам. Каква контролна дейност си осъществявал на учителите, които водят онлайн обучение? Нали ти ясно за какво става? Аз искам да видя тази жена, дето целият град знае за нея и аз не знам вие как ще покаяте от тук, как ще излезете. Защото от тук нататък знаете ли какво е най-модерното в областта ви? Защото вие сте областни звезди, вие не сте местни звезди. Да се пращат валентинци, не знам как се казва като информационно, но това е запис на ситуацията и се пращат за Свети Валентин. Едва ти училището. Аз не би си дал детето да мина покрай него. И какво правим, господине? Какво ще правим тази жена? Айде да върнем малко тема. Какво правим с теб и какво правим с нея? Ти знаеш ли, че министъра в момента пред Министерски съвет защитава позиция да дигне заплатите? И за какво ще ги дига заплатите на тия хора? Кажи ми защо ще ги дига? Какво ще крадат тия хора, за да се таковат публично? Така ли е, госпожа? Госпожо, господин, да. Те 16 души му отговаря за действие. Който има, значи, какво значи му отговаря за действие? Не отговаря ли тя за действие? Ти си директор. И? Ти отговаряш за всичко. Абсолютно. За каквото стане тук. Ако тя се спърне, ти отговаряш за нея. Да. Ти отговаряш за всичко. Сега, може ли да нямаш книга за контролната дейност? Това означава, че ти никакъв контрол не упражняваш върху нищо. Нито върху учебен процес, нито върху административна, нито върху... Ти нищо... Ти нямаш такъв документ, ти нищо не правиш. Просто недоумя. Включително не си осъществил контрол и върху учебния процес през този ден. И въобще той изобщо не е осъществявал. Той не е осъществявал контрол върху обучение от разстояние в електронна среда. Той няма график. Ние не знаем кой кога почва училище. Не. Колко часа е станала тази работа? Първи час и втори час. Защо тази жена не е на работа била? Защото е болнична. От тогава е много болнища. Аз утре ще се занимавам с това. От събота е... Кога е станало събитието? От понеделно. Понеделно, аз ти казах, че е понеделно. Ти помня от понеделно до сега, докато ме доведеха от другото. Защото и на тех им казахме, също им казах аз. Аз от тях научих какво е станало. Как ти като директор не си знаел какво става в целият град зна? Нас ни заляха. Заляха ни с сигнали. И ако ти ги извадат тия сигнали да ги прочетеш, ще скочиш от тук. Значи, че едно време хората са имали достоинство. Гърми си и край, провалял се. Но поне излизаш чести, какво ще направиш сега в момента? Гърми ще бъде уволен също. Значи, не искам да давам съвети. Аз не съм ти работодател, но имаш два избора. Както същото се отнася и за тази маска. Добре, какво ще направиш на нея? Тя ще бъде уволнена. За нарушаване, за авторитета. За уронване престижа на училище. Ама това, че е телка, че искаме, това изобщо на никой не му пука. Да. Има 330 сигнални защити и така нататък. Това нещо. Телка предпазва само, ако евентуално има някакъв... Ако имаш намален обем на работа и тогава трябва да избираш между нея и нея, тогава тя ще тече. Но извинявам, цял град да те види как се таковаш, значи... Слушай, има нарушение на трудовата дисциплина. Не злоупотреба с доверието и уронване на доброто име на предприятието, както и разпространяване на поверителни за него. Пример. Сега ти е от кодекса на труда. Но поведа ли тя на работа била ли? Не, не. Болничният трябва да ни го дадеш. И защо е била включена? Това направя. Да каже, направила да каже на децата, че няма една част. Това ли се... Мали... Добре, бе, тази жена може да влезе в час, бе. Може.
Това ще влезе ли при големите в час, утре като се върнат на училище? Това ще бъдат дюдюкания, това ще бъде нещо страшно. Тия родители не искат да ви видят. Не искат да ви чуват. Продължават да идват сигнали, колегите се обадиха, че продължават да идват сигнали. Само вчера, това е след 5:30, който работно време е до 5:30. В интервала между 5 и 7:30 град прати сигнали. Отходи ги, например. Що мене не питаш? Що мене не питаш? Защото един го е записал. Един го е записал и от тук нататък вече край. Къде са болничния лист? От кога е издаден? От кога дата е издаден болничния?